Цялото е ум. Светът е ментален. В 21 век забравили сме кои сме. Страх ни от непознатото. Живеем в система с правила и принципи и толкова навътре сме влезли в нея, че забравяме, че ние сме самата система. Още от древни времена всички светци, буди, йоги, мистици и шамани са знаели как да боравят с принципите на Вселената и откъде идват те. За някои това е Бог, за други акашовите записи, за трети източникът и с хиляди други имена в историята. Важното е, че това глобално поле от енергия е в основата на целият духовен опит. Какво означава първият принцип на Хермес "Цялото е ум, светът е ментален" и защо започваме 8 поредни понеделника да разглеждаме всички принципи, ще разберем заедно в новият епизод номер 30 на Скритата реалност. Поклони, благодаря, че сте тук. Вслушах се в повечето от вас, гласуваха да направим принципите в 8 поредни понеделника. Така и ще направя. Желанието ви беше изпълнено. Преди да продължим с видеото, абонирайте се за канала, за да не пропускате видеята всеки понеделник и четвъртък от 4 след обяд и натиснете камбанката, за да ви излизат известията, за да може да не пропускате видеята, да ги гледате на време. С това казано се захващаме за работа. Всичко започва с физиката на елементарните частици, която накратко открива, че електрона и другите частици могат да се държат като частица и едновременно като вълна. В началото обяснението за това се нарича дуализъм на природата, но след това излиза следващата загадка. Оказва се, че резултатите от експериментите се влияят от самият експериментатор. И хората със своето собствено съзнание неволно задвижват природата под себе си. Във Вселената всичко е едно и не случайно първо минахме през таблицата на Менделеев и ефира, експеримента на Йънг за двойният процеп, на Антон Цайлингер, който доказва, че всичко, което съществува, е енергия и всяка материя е енергия, задържана в определено поле. Като накрая се стига до извода, че всичко е въпрос на вибрации и честоти. Теоремата на Джордж Бел, която разгледахме, доказва, че частиците са свързани по начин, който излиза извън рамките на времето и пространството и всяка частица влияе на всички други. А благодарение на експеримента на група японски физици, на Масаки Сано и неговите колеги от университета в Токио, вече знаем, че информация и енергия е едно и също нещо. Тоест всичко, което съществува в нашата Вселена, е един информационен потенциал. И идеята въз основа на теоремата на Бел, при промяна на някакъв потенциал се променя и всичко друго около него. И така системата остава в баланс. Тази информация в пространството е налична за всеки от нас и тя е неизползвана, но с възможност да се предаде при взаимодействие. Иначе казано, тя си е просто потенциал. Нищо. Няма я. Не е реализирана. Нищото го няма. Не съществува. Но как да разберем какво е то? Как можем да го определим като нещо? Освен това, съвсем логично, то трябва да бъде в пълен покой, защото ако започне да се движи, то ще се превърне в нещо. Следете мисълта с мен. Самата мисъл за нищото го превръща в нещо. И така се стига до извода, че нищото трябва да липсва, да не съществува. Тоест, то е възможно само ако е неопределено. Ако някой го определи отвън, той вече мисли за него и то пак става нещо. Тоест единственият вариант е нищото да се самопротивопостави на себе си, да се раздели на две. Едната половина ще бъде вярата, че е нещо, а другата съмнението, че е нищо. Самото действие, самият акт на нищото се нарича мислене. И така нищото се превръща в нещо. Рене Декарт го е казал още преди около 370 години. Отличителната форма на мисленето е самообосновяващият се факт, за чието битие
Не е нужно съществуването на нещо друго, а това е вече определение за субстанция, самостоятелна единица на битието, която съдържа различни определени качества. За опора на нещата, за несъмненност. Мисленето е главният аргумент за наличието на съществуването. Мислене и съществуване са така обвързани, че съвпадат. Мисленето е съществуване и съществуването е мислене. То е в самото начало на нещата. Или по-познатото когито ergo sum. Мисля, следователно съм. Но от моите учители от Академия Когиталност ви споделям цялото значение, което е трудно за откриване. Съмнявам се, следователно мисля, следователно съм. Според Декарт, мисленето определя битието и цялото ни съществуване. Нищото, за което досега говорихме, можем да го наречем ум, потенциал от информация за всеки и всичко. Но тъй като той все още е непроявен, няма го, а просто плува в пространството, той няма характеристики и свойства. Самото действие между вярата и съмнението, това, което е между тях, наричаме мислене, акта на мислене. То реализира съществуване, битие, проявление, то създава. Самият акт на мислене, импулса. Така целият потенциал твори чрез мисълта един ментален свят. И тук стигаме до първият принцип на Хермес. Цялото е ум, светът е ментален. Този принцип означава точно това, че цялото, абсолютът, е един безкрайен потенциал от информация, наречен ум. Светът е ментално проявление в ума на цялото. Няма разделяне и всяко нещо е едно и също. Мисъл, ум, който изследва себе си от различни гледни точки, под различни ъгли и аспекти. Всеки елемент изследва себе си, докато преживява себе си от всички възможни вероятности, които може да открива и опознава. Точно чрез това действие на мисълта, този акт, съзнанието твори света. Както е вярно, че светът се съдържа в информационният потенциал, също толкова вярно е, че потенциалът е във всичко. Нищото се противопоставя на себе си, като по този начин се опознава и разбира. И в това е парадокс. Иначе никога няма да разбере, че може да стане нещо. Да спрем за момент. Представете си хипотетично, само за момент, че знаете всичко. Имате достъп до цялата информация, която някога е била, която е сега и която някога ще бъде. Знаете всичко. Знаете всичко. Добре. Ако знаете всичко, има ли шанс да изпитате, да почувствате състояние на незнание? Има ли как да изпитате какво е това да не знаеш нещо, ако знаем всичко? И там е парадокса. За да можем да преминем през живота и тези вибрации на знание, е редно да забравим, че сме целият потенциал. Иначе играта няма да е интересна. И понеже самата степен на забрава може да е най-различна и безкрайна в своите вариации, то е хубаво да се преживее и изпита всеки аспект на тази забрава. С други думи, за да познаем себе си, трябва да се противопоставим на себе си. А всички ние вече го правим и може да се съгласите, че всеки от нас съдържа своята противоположност. Страхът, гневът, мързела, заяждането, обидите, оплакванията и така нататък. Но от друга страна, коража, емпатията, любовта, волята, търпението и така нататък. Отново ще се върна към Декарт за малко. Протяжността, както и говори името, само се простира, заема място, но някак без цел. Целта се задава от мисленето и доколкото то е символ на присъствието на висшето познание. Хора, представете си информационния потенциал като едни вълнички, едни искрички, които просто плуват в пространството. Но те са нереализирани, няма ги, не съществуват, не могат да ти донесат нищо. До момента, в който не насочиш акта на мислене към тях, не се фокусираш към тях, тогава излиза проявление. Или това, което желаем. Реалността, която желаем, светът, който желаем, средата, която желаем, обстоятелствата, които желаем, случайностите, които желаем, изненадите, които желаем. И всичко, макар и повечето неща да са на подсъзнателно ниво.
Протяжността си има своите параметри – дължина, височина и ширина. Така самото пространство е необходимо за определяне на битието и неговият външен вид. А движението е възможно при наличие на време, което пък е свързано неразделно с пространството. И едното прелива в другото. Протяжността има една единствена задача – да се откъсва и да излиза от нищото. Но тя винаги, завинаги остава във връзка с източника. С пример, така наречената зона на комфорт. Ако ние всеки път съвсем съзнателно избираме да правим познатите ни удобни неща, няма да научаваме нищо ново и в един момент ще започнем да се затваряме, да игнорираме, да мърселуваме и да обвиняваме хората около нас. Но ако вместо това избираме новото, това, което не сме опознали, така наречените страхове, то ние винаги ще се разширяваме, ще трупаме нови знания и ще вървим напред, а не назад. Време, пространство и проявление винаги са в триединство. Това можем да го видим в парадокса на Албърт Айнщайн, парадокса на близнаците. Той гласи следното: колкото по-бързо се движим, толкова по-бавно тече времето. И експериментът е следния. При скорости, близки до скоростта на светлината, 300 000 км в секунда, разликата е голяма. Айнщайн казва, че ако имаме двама братя близнаци и качим единият на звездолет и той пътува със скорост близка до скоростта на светлината, той се движи много бързо. До тук съвсем логично. Но когато се върне на Земята след една година, той се оказва с около 10 години по-млад от своя брат. И причината е, че през това време той се движи с огромна скорост и времето за него тече бавно, а за брат му на Земята, която се движи със скорост пъти по-бавна от скоростта на светлината, времето тече по-бързо. Така този на Земята остарява с нормални 10 години, а завърналият се само с една. През 1992 година е извършена проверка на този мисловен експеримент с два синхронизирани атомни часовника. Когато качват единият на изкуствен спътник на нашата планета, скоростта на спътника е около 8-11 км в секунда, той изостава спрямо оставения на Земята часовник и се доказва, че времето за него тече по-бавно. Добре, до тук добре. Супер. Но какво ще стане, ако разгледаме другата версия? Какво се случва с времето, ако няма движение? Ако колкото по-бавно се движим, толкова по-бързо тече времето, то ако всичко е в покой, времето би трябвало да клони към безкрайност. Вследствие на това се стига до извода, че покоят или нищото съдържа цялата информация и цялата енергия. Добре, но колко е голям този покой? Колко е голям? Учените смятат, че ако енергията е безкрайна, то пространството се оказва нулево или нищото. Един вид, че ако съберем хиляди нули, резултата накрая пак е нула. И тя е само една. Тоест нищото е само едно. Покоя е само един. И в него е цялата информация. Сега ще го поставя по друг начин. Колко числа има от 0 до 1? А колко има от 1 до безкрайност? От 1 до безкрайност, безкрайно много числа. От 0 до 1, безкрайно много числа. Добре. Имаме две безкрайности. Коя безкрайност е по-голяма? Това е абсурд. Това си е все безкрайност. Тя е една. А в тази безкрайност и това състояние на покой, времето тече толкова бързо, че клони към безкрайността. Всичко се случва в мига тук и сега. Всяко отклонение от това вече е движение с конкретна скорост, а всяка скорост води до време, което вече не е безкрайно и разбира се, информацията също не е безкрайна. Така и енергията не е безкрайна и всичко влиза в едно ограничение. Защо ви водя през тези изводи? За да можем заедно да си припомним, всички заедно, че при този случай информацията тя не изчезва, енергията тя не се губи, знанието всичко е тук. Просто е ограничено, защото ако отново стане безкрайно, нас няма да ни има. Ако всички сме този потенциал, то той се отделя, забравя, видоизменя, за да може да изпита точно тези незнания. Загубата на информация при две еднакви скорости е една и съща. Съответно едно и също незнание. Затова всяко проявление е необходимо да е различно от всяко друго.
И затова няма две еднакви проявления и всеки е уникален и индивидуален. Това е самоопределяне. Това самоопределяне създава така познатия дуален свят с трите измерения на пространство-времето. Редицата на Фибоначи ни го показва чрез логаритмична спирала, златно сечение, ориентация на завъртане и така нататък. По този начин са подредени слънчогледовите семки, пчелните пити, спиралата на охлюва, фасетните очи на насекомите, листата на дърветата, галактиките, пръстовите отпечатъци. Всичко следва този модел. В Кибалион се казва, че цялото трябва да бъде всичко, което реалността представлява. И нищо не може да бъде извън цялото, иначе цялото не би било цялото. Също така, че цялото трябва да е безкрайно, защото то няма нищо друго, което да определя, да ограничи, да поставя граници. Цялото създава в своя безкрайен ум безброй светове, които съществуват от еони време. И въпреки това, за цялото създаването, развитието, опадъкът и смъртта за милиони светове е като времето за премигването на клепача. Тоест, за един миг. Затова, когато чуете живота е един миг, това не е метафора. Това не означава, че трябва да живеем като сомнамбули, да пренебрегваме битовите неща, да спрем да работим и да усещаме какво е да си човек. Защото ние сме тук точно заради това, да изпитаме какво е да си човек, какво е да почувстваш емоции на любов, на емпатия, на страх, на омраза, на гняв, на ревност, на мързел, на отчаяност, на вдъхновение, на вяра, на съмнение. Какво е да се влюбиш, какво е да помогнеш на някой друг. И идеята е да изследваме всеки аспект от реалността, като прилагаме принципите, а не да отхвърляме всеки и всичко. Да правим най-доброто, на което сме способни, да живеем доколкото е възможно и да следваме примера на по-мъдрите от нас, като го даваме на тези около нас. Менталният свят е илюзорен. Материята е всъщност енергия. Енергия и информация е едно и също нещо и всичко, цялата информация се съдържа в формата на нереализиран потенциал, който чака нас да бъде реализиран. Всичко е един потенциал. Но ако не бяхме забравили всичко това, нямаше да сме ето тук, опитвайки се да го научим отново. Ако от днес нататък живеете живота си със знанието, че ние не живеем в материален свят, а в ментален, то всички дребни проблеми, които ни влияят, започват лека по лека да губят смисъл. И ние ставаме много по-силни. Ако истински си припомним, че умът е най-висшата сила, всички чудеса, случайности и вълшебства се показват в реалната им същност. А ако се научим да използваме принципа, никога повече няма да гледаме на света със същите очи. Цялото е ум, света е ментален. До следващия път, когато ще разгледаме вторият принцип. Поклони, благодаря, че останахте до края на видеото. Абонирайте се, споделете го с вашите приятели и си пазете умовете.